растение. Ето, кафявите петна влизат по. Виж го, ето, ето, тез петна се показва, че е болно от... От екзи... Какво вещо? Кафяви, ясно. Така, а зато и ще подберем някои по-здрави. Ето, той... Той до тук е... Но... Много е сухо. Сухо. Ами то умира цялото. Ще го съмъчим да го спасява. Ясно. А то откъде е болно? Това цялото е болно. Не. Ето, ето, тесто. Тесто. Кое умира цялото? Цялата лоза ли умира или само тоска? Цялата лоза, аз... Ние обръщам внимание и... Миналата година, нали помните, че тук падаха? Да. Падаха висата маса. Да. Той ще се опитваме само, няма да очакваме плота, ще се опитваме да го спасим. Беше толкова, а е толкова хубаво, да. Виж се, при цялото. С петна, да? Ага, да, да, ето ги ясно се вижда. Ами това, какъв тип заболяване е? Браво, Стела. Гъбично ли или какво е заболяване? Гъбично. Ми, гъби с какво се лекуват? Купих препарат, но трябва да се лекува. То не може да се лекува през лятото, през есента, не може. Само рано на пролет, да. След 10 дена трябва да се пръска. И три пъти се пръска през 10 дена. И толкова. Значи в началото на лятото вече трябва да си го изликувал. Иначе по-нататък не става. Не става. И какво? Тази също е доста с петна. Тя се е болна и тя... Да. Просто не знам. Ето и ще отрежа, ако нещо. Та също. Да. Ще търсим. Ето тук е тест. И тя същата работа. Въобще тук търсим да спасим растението. О, вау! Тази голяма също. И жалко. Няма смисъл на тази.